Вие сте с Европа сутрин. Готвени промени в два кодекса отново разбунтуваха обществени позиции, мнения и политически синдикати и работодатели. Кодекса на труда и изборния кодекс. Затова в момента в студиото имаме двама специалисти, с които ще коментираме. Започваме с Румен Галабинов, икономист, след това ще продължим с доцент Димитър Димитров, политолог и експерт по изборните системи. Здравейте на двамата, добро утро. Здравейте. Добро утро. Сега, господин Галабинов, знаете каква е ситуацията с кодекса на труда. Предложенията пак синдикати и работодатели ще са на опозиционни настроения, ще се изпокарат и накрая ще чакаме да видим какво ще бъде решението. Обаче доста нетрадиционни за нашите условия неща се предлагат този случай. Като от 150 на 300 да станат над нормените часове. Работен ден от над 9 часа. Говори се за някакъв нулев договор. И всички ние започваме да се чудим какво става и кой какво има предвид и какво цели с това. Да ни поразясните малко. Специално за нулевите договори, за работен нулев договор, това е дискусия, която се вози в Европейския съюз и все още няма дефинитивно решение. Тоест, тук ние не можем да следваме някаква установена постоянна практика. Все още се експериментира в тази област. И аз мисля, че излизането и от тези така наречени нулеви договори, и от свръх наднормен труд е въвеждането на минимална почасова работна заплата, така както е в големите икономики. Великобритания, Германия, Франция, там са на минимална почасова. Повечето дори държави в Европейския съюз, от старите страни членки, от Западна Европа, са на минимална почасова. Тоест определя се, примерно за Германия, не по-малко може да получава някой от 8 евро и 60 цента. Те са много, много близка логиката, между другото, между това, което искат работодателите под формата на нулев, така наречен нулев договор, и почасова ставка. Защо? Обаче не искат да го формулират почасова ставка, искат нулев договор. Според мен, от гледна точка пък на работниците и служителите, минимална почасова ставка е по-добре, отколкото да подписват такива нулеви договори, защото пък при нулевия договор никой не знае, трябва да си седи вкъщи и да чака началника му да се обади и да му каже да дойде да работи и той не знае колко време ще работи, утре пак ще извикат ли някой да работи и така нататък. Тоест тук неизвестността е доста по-голяма за работника и служителя. Междувременно се блокира и неговата възможност да си търси и друга алтернативна работа. Докато когато имаме минимална почасова, ние тогава имаме трудов договор, който е подписан или за 4 часа, или за 8 часа. Т.е. знае се колко е ограничителното минимално работно време. И извън вече него работи системата на овертайм, на екстра тайм, който се таксува по минималната часова ставка плюс някакъв бонус за извънработно време, което е в полза на работника и служителя, а пък за работодателя също е гъвкаво, защото той може да прецени доколко да го натовари работника и служителя повече от тези 4 или 8 часа и дали въобще днеска или утре или тази седмица или този месец това да става. Защото тук, според мен, по-скоро се засягат сезонни такива трудови взаимоотношения. Когато има натоварване в определен сезон, а в друг няма. Или пък се касае за трудови правоотношения тогава, когато работодателът има много поръчки поети, или тогава, когато липсват поръчки, т.е. някаква неритмичност в неговите бизнес процеси. И тук е ролята те да бъдат оптимизирани, а не да се слагат такива ограничителни условия чрез договор. Говори се за още малко по-голяма либерализация в това отношение, да може да се повика работника, когато е необходим на работодателя, и там да се уточнява дали ще се заплаща, как въобще ще се заплаща, ето тези извънредни часове. И към момента трябва да си го признаем, има немалко случаи, в които се действа така. В частния сектор, сега в държавния, там може би малко е по-друга системата, но защо искаме да го регламентираме и какво ще промени това? Сега, от една страна, това, което и към днешна дата се прави като практика за извикване на хора за определена работа, без голяма яснота кога и колко ще бъде тази работа, обикновено обаче това остава в частта на сивата икономика. Тоест, ние тук въобще не сме сигурни, че за тези трудови правоотношения се плащат данъци, че се плащат осигуровки в осигурителната система за здраве и за пенсия. Така че, да, ако тези неща се регламентират с документ задължително, това би изсветлило
една част от тези взаимоотношения. Но аз мисля, че има и други начини това да бъде направено, защото в противен случай пък ще е в ущърб на тези, които към момента работят регулярно, които работят редовно на работа. Те могат да бъдат с такива, как да кажа, прекъснати възможности за упражняване на труд. Добре, ако оставим на страна правата, интересите на едната и на другата страна, чисто икономически изражение, ефект, какво ще се постигне с тези искания, които виждаме сега като новост? Аз не очаквам тук да се напълни кой знае колко осигурителната система заради този тип договори. По-скоро тук ще се получи едно накъсване и надробяване на нещата. Още повече, че за някои, особено пък професии, специалности вече, работата от къщи, home office, е напълно възможна и това си е вече практика. Тоест, така може пак да бъде натоварнен работника и служителя, независимо от това дали има почасов, дали има безчасов договор и така нататък. Тоест, съвременните методи за мобилност на труда вече са факт. Тоест, тук ние трябва много добре да преценим и нека да следваме международната утвърдена вече практика, както споменах, за минималната почасова ставка, която след това се обобщава на седмичен принцип, в зависимост от броя изработени часове с вашата карта, която си чекирате всеки път, и след това месечна, и по този начин и минималната месечна работна заплата и средната месечна ще зависят наистина от броя часове и от положения труд, който всеки и направи. И буквално едно изречение на финала за другото предложение, документите от трудовото досие да се пазят не 10 години, а 10 години, а не 50, както е до сега. Пазането на досиетата и в момента създава големи проблеми, след като трябва да се пенсионира някой, да отиде в НОИ, да си търси история на работата. И много често не се намират тези документи. Те са загубени някъде по архиви и така нататък. Тоест, очевидно е с електронизацията, която очакваме да се случи и в частта за осигуровките, че ще отпадне и тази необходимост много дълго време да се съхраняват, тъй като и към момента те не се съхраняват. Не, особено ефективно. Е, тази електронизация насякъде я говорим, искаме, я чакаме да вземе да се случи. Може би и за изборите сега пак ще говорим за електронизация. Много ви благодаря, господин Калабинов. Е, сега може да помолим Huawei да ни го държи някъде на облак. Да, облачни такива, да.